Ориентирана ли е нашата образователна система около личността на ученика и на детето? В българските учебници изображенията на деца масово ги представят като малки и нищожни пред голямото училище или зелената дъска, докато западните практики обратно се обръщат към децата като главни герои на образователната система, на училище, на учебното съдържание като цяло. Индивидуалното внимание към всяко дете и ученик е това, което би могло да направи главни герои от нашите деца, както в образованието, така и в нашето общество.